наистина имаме много малко време, за да се подготвим за най-страшният празник в годината – Хелоуин. Всичко започна, когато нашият приятел Борис реши да се маскира в последният момент. И сега трябва по спешност да измислим уникални костюми, за да празнуват Хелоуин. А вие готови ли сте да се включите в това предизвикателство и да дойдете с мен? Първо да изберем костюми, а след това да ви покажа как децата тук в нашият квартал празнуват Хелоуин. Габи, ти къде изчезна? Какво си намерил? Камиони? Зелен скелет. А аз ще си камион. А ти ще си камион? Да. Ти за Хелоуин ще бъдеш камион, така ли? Миналата година беше ягода. Купихме тези бомбони. Да. За утре или днес, май. За когато дойдат гости, децата за бомбони. Мям, мям. Дали първите бомбони? Да. Габи, дадоха ли ти бомбони на тебе? Да. И гледай колко много... Това е Батман с тротинетка. Не. Как не? Скачих си тука. Давайте следващите. Айде, ваше. Вие почти напълнихте половината кофа. Е, да, само три къщи. Отивай на следващата къща. Страхотно! Я да видим Батман. Нашия Батман и скелета вече събраха половин кофа с бомбони. Правилата са да се звъни само на врати, които са сложили хелоуинска украса, защото не всички французи празнуват този празник. Както и в България, тук доста хора смятат, че това не е френски празник и не заслужава да бъде празнуван, но пък много други доста се забавляват. Даде ли ти? Да. Трябва да казваш мерси. Мерси! Виж колко много. О, да, наистина си много, да. Половината. А ти, а вие ръмжите ли като ви отворят вратата? Плашите ли хората? Не. Ами трябва да ги плашите. Трябва.
Е, как няма нужда? Те ви дават и без да ги плащате, така ли? Аз да! Даде ли ти? Я да видя какво ти даде. Ти си напълнил вече... Да. ...кошницата. Ще я изпразвам, да? Не! Ето го скелета пристига. Да ми забрави няколко. Вземи си един от тези. Миналата година Габи беше ягода на Хелуин. Не! Беше я ягода. Габи, вярно ли, че миналата година си бил облечен като ягода? Да. Да, но това въобще не е страшно. Ще изплашим хората. Когато стане... Ти искаш да плашиш хората ли бе, Габи? Да. Вече... Е ти така като Батман би ли ги изплашил? Да. Батмана как ги плаши? Я покажи как плашиш хората. Ягода! Пошле! Габи! Габи, подлежи колко бомбони събра. Да-да! Пълна кофа! Даде ли бомбоните влезат на кофата? Беше много весело. Някои хора се бяха постарали много с декорацията си. Имаше такива, които дебнаха в тъмното. Децата, които идват да им искат бомбони и ги плашиха. Само, че нашите деца не се изплашиха. Това са бомбоните, които събраха децата. Според мен са около 2 кг. Сега ще ви покажа една много лесна рецепта с тиква. Това е рецепта, която знам още от дете. Моята баба правеше такъв сладкиш. Той е много лесен. Необходимите продукти са тиква, 4 яйца, една чайна чаша захар, ванилия, канела и 800 мл. Мляко. Първото нещо, което ще направя е да обеля тиквата и да я нарежа на малки купчета, а след това да я сложа в фурната за около 15 минути, за да се изпече леко. Това е тиквата, която съм избрала. Мисля, че това е сорт цигулка. Харесвам този сорт тикви, защото се белят много лесно с белачка за картофи. Има някои сортове, които се белят наистина много трудно. Все едно белиш и дялкаш дърво, но тази е доста лесна, сравнително. Нарязваме тиквата на малки купченца.
Това е нарязаната тиква, която съм си подготвила да изпека, а през това време се захващам с следващата стъпка от рецептата. Следващата стъпка е да разбием яйцата с захарта. Добавяте ванилията, малко канела. Добавяте млякото. Минаха вече 15 минути, така че ще извадя от фурната тиквата. След като изчаках малко да изтине, защото иначе има риск млякото да се пресече, изсипвам сместа, която приготвихме с яйцата и с млякото, вътре в тавата, за да покрие хубаво тиквата. Сладкишът вече е готов, не му трябваше много време, 15 минути и е готов. И така, приятели, днес си прекарахме чудесен ден, създадохме страхотни спомени с децата. Сега е време да хапнем от нашия тиквен сладкиш и да се насладим на уютна вечер у дома. Така завършваме нашия влог с вкусен сладкиш и с много щастливи деца. Аз не обичам тикви, но все пак мога да помирим. Тика, тика, тика. АБСД, я падай. Ой! Приятели, може да ме последвате и в Instagram, където ще откриете повече информация за мен.